Много ясно, лад. И отново продължаваме с FIFA, както може и да се досетите сигурно от заглавия глупости. Така, днес, качили вчера съм стримал, ще играем с жените. Аз ще бъда щатите срещу немците, така е по-яко. Абе, ти бъди немците, бе. Че... Абе, немците друг път, да видим. Така, аз от 9 цъкнах, виждате някакви статове нереални и ми спамят във фейса. И след малко ще го затворя. Чакайте леко, само да видим. Кога излезе FIFA-та? Вчера лайв сме. Така. Колко хора ни гледат? Йове. Чакай са. Не знам къде убивате. Отдолу под стрима в едни такива червени главички. Аз нема такива главички, момче. Ще играем, чакай, че забравих тука. World Class са жени. Това ще е много странно. Има някакви очила, бе. Чакай да видя. Главички не виждам аз. Нали в момента стримваме, бе. Онлайн сме, нали? Да, бе, гледам те. Онлайн. Семия е тая, особено не ми пука. Виж сега тая, може ли да прави таки? Модерна, бате. Дрил, якви стеновите дрилавата ги вием. Да изчезва и ето ни на стадиона някакво игрище там, сега много дълго името. Я кажи нещо. Нещо. Така. Чуваш се, нали? Еми, не знам, изключил съм звуковата. Добре. И да започваме, така започнахме. Ето лад, почва. Както може видите, играем с жени, тревата е някаква странна. Ще не се коси. Коси ли са те? Добре, отнемаме топката, дали ще успеем да направим първата голова ситуация. Явниме. Плитките им... какъв ужасен дрибъл, още не мога да свикна, въпреки че вече това ми е пети матч. Охо, и това! Какво спасяване на вратарката! Браво момиче! Момиче, лад. Най-големите. Има ли Алекс нещо? Морган. Тази я Същия знам. 13-ката та. Геймплей. Защото тя е някаква така тъпа. Хелт. Еба тя концентриралата. Сега лекичко така ще Морган. разиграваме. Ей, верно плитките, лате. Ау. Продължаваме тук, отнеха топката и много лошо се получава. Къде са ни защитничките? Това е някакво много зарибено защитни... What the fuck? Карамбол ли това? What the fuck? Омага! Какво става, бе? Не, аз, бате, спирам стрима. Спирам матча. Спирам матча, това не е реално. Това не е реално просто. Стана. О, не, лад. Омага! Не. Спирам матча, почваме наново. Това беше бати гол. Когато EA се опитат да се гаврят с тебе, се получава точно това. Ето, шанса! За съжаление, обаче отнемат. Не, лата, това е бати играта. Митак. Виждате, че Дачето. с женските национални отбори се получават някакви уникални матчове. Все едно гледаме А-група. Похвалих нашата вратарка, която обаче при гола, не знам, изцяло беше нейна вината, то просто беше някакъв смях. Сра се. Алекс Морган. Връща се, нека Нека малко поуспокоим играта. Ето тука. Има на кой да подадем. Отново. Шут обаче, много слабо изпълнение. Не успяхме да се завъртим.
Колко ти е по времето? 4 минути е тук, в Food Draft е 6. И да направим High Pressure, продължаваме да натискаме, защото няма никакво време. Напред. Колко човека ни гледат? 3 мала. О, добре. Идеално. Един сигурно съм масъл нищо. Няма значение. Важното е, че все пак има някои гледат FIFA в 16 на български език, което... Като не мога бате да я подкарат като мене. Какво правят? Няма значение, важното е да осигурим на хората най-добрата продукция, възможно тук какво можеше да се получи. Чакайте, че мръднах мишката и забрах да играя. С джойстик съм. Това. Кеме. Владее Кеме. Подава на обед, мисля, че беше Митак. Митак, да, Митачето. Митака. Ето Кемето, Митак. Митак. Познанията ми по немски са огромни. Няма да се притеснявате. Английския, да, но немския е просто някаква трагедия. Митак не е ли обед, бе? Не знам. Добре. По време нищо не успяхме да създадем. Има и някаква Holiday се казва, изобщо колоритни имена. Holiday what? Нашия приятел заглуши, но това нас няма да ни спре да продължаваме да играем. Тук не успяхме да намерим тази малка пролука. Много добра защита от страна на немските играчи. Митачето е вкарал гол. И тук за малко да подадем на късо постриганата блондинка. Как късо постригана? Късо постригана. Няма проблеми, но отново лош пас. Джонито. Джони Черепа. Тук дали ще има хубава атака, отново някакви селски пасове се правят, както може да видите и отново се получава изобщо. Сега пък имаше... Не, нямаше засада, май. Но и вратарката, както се издъни за гола, просто... Не знам, това трябва да се прати на EA за най-тъпия гол, който някога е вкарван на демо. Пък и не само на демо. Ако направят бъфо, дали ще е яко? За демо? Не на тафи. Няма да е лошо, но... Отново ще са слаби нашите отбори. Тук обаче, може би, някаква пролука. Не се получи. Добре, ще обърнем фланга. Доколкото можем. Ето го шанса! Шут 1-1! Какво изпълнение на блондинката, мисля, че е това. Точно така. 1-1 уникален гол. То го видим. Браво! Да. Джони Черепа. Какъв шут само, направо се набомби жената. Жената. 4 човека гледат точно така. Гледайте, пичове, гледайте, няма да съжалявате, шоуто е гарантирано. Продължаваме. Напред. Дали ще успеем да направим пълен отбрат в този матч? Дуспи, не съм бил с жени обаче. Много лошо, много лошо. Митачето и уау. Хубаво центриране. Много добра обаче игра в защита на нашите футболистки. И тука. Опита се да я заобиколи, като пусна топката от едната страна. Успява обаче да се я върне. И тука. Много лош пас, иначе пролуката Алекс Морган дава тука пас на заден. Иван е писал, Алоха, братлета. Нама ли го малко то скалитко, какво е това, елата?
Абе, не го слушайте. Колко човека сме? 4. Добре, значи. Алоха. Опит тук! Мали, не! О, добре, браво. Ако не беше тъпия вратар, дето имаме, сега щяхме я водим, дами и господа. Но когато ни вкара такъв гол и... Какво да ви кажа просто? Много лошо поемане на голмайсторката в днескашния матч. За Стинуей играем с жени. Нали той е в стрима? Да. Играем с жени, ако не си гледал, със сигурност не си. Гледай, защото е гарантирано. Това Но, не! Ох! Изтръпнахме в тази ситуация. Как върви стрим? Верно, бат. Как върви стрим? 4 човека. Не, как върви иначе? Забива ли качество? Качеството човек също така. Би трябвало да е в HD. Не мога да си избера в бата качеството. Не, ама иначе трябва да е HD. Абе, да, става. Какво става? Тук нещо са на спами, кой играе, кой не играе. Страшна работа, от това ми лагна, трябва да изключа Origin в играта. Много лошо, тук става баш последните минути, нека да окупираме отзад. Дали обаче твърде късно не се окупирахме, за сега не. Контратака ще има ли? Не, ще има дуспи. Ще играем дуспи с жени. Много интересно, Алекс Морган ще ви е първата дуспа. Само тази знам. Както може да видите. Малко... Нема фащане това. Няма фащане! What the fuck, фаная. Не трябва. Ето, малко танци, манци. Удар! И за съжаление ни излага. Кой няма фащане? Ей, верно как е фанала. Коската уникално изпълнение. Верно какво танцова, глейко. Малко танци. Удар и отново в средата е бия, дъно се не види и започвам да се изнервям. Рампион. Рампино е. О, ето това е дуспа. Само там сега ще ги бия. Така. Леко танци. Дай. Верно какво танцова, гледай. Ето път не я би в средата. Много лошо. Изоставяме една дуспа. Тръгнали сме към загуба, за съжаление. Благодарение на нашия тъп вратар. Просто ще издивея, ако още един път се получи такова нещо. Танци, манци. И отново е бия в средата и аз се фърлям. Много се ядосвам. Трябва задължително да вкараме тази дуспа. Защо излезна това? Така, нека да го изчакаме. Se прибере. Хубаво. Удар. Така. Всичко зависи от шибания ни вратар. Като виждате, вежите си ги направил като Николета Лозанова. Все пак е жена, нали? И естествено ни бият букуците прости. Жената, тази, трябва да... Ако беше в утре, щях да е дискардна. Веждите. Не. Лаги човек, намали битрейта. Ще намалим битрейта в момента. Ти го на... бата много забива този стрим. Битрейта ще... Ето, намаляме битрейта. При мен не забива, не знам как. Ама ще трябва да спра стрима за такова. Защото ви са хубави интернетите, за това ви лагва. Ама аре ще го спра и... Вижте гола просто. Сега ще си го пусна на повторение, то стъп гол. Къде е? Ето го. Просто скиви. Това е най-бруталният гол, който съм виждал. И добре, спираме стрима, сега го пускаме.